В днешното издание на Бъдещето темата здраве е сериозно застъпена. Ще я започнем с персонализираната грижа за здравето, която включва високотехнологична диагностика. С навлизането в практиката на модерните минимално инвазивни методи, решаването на редица проблеми вече става без операция. И въпреки това, статистиката не е положителна. Например, броят на случаите на исхемични инсулти е по-висок в сравнение с предходната година с над 800. Броят на сърдечните операции също продължава да се увеличава. Липсата на профилактика ли е причината? При нас е доктор Ангел Радев. Здравейте! Здравейте! В този забързан начин на живот, който всички ние всъщност живеем, проблемите с кръвоносната ни система може би няма как да не се увеличават. Кажете ни всъщност как можем да водим нормална диагностика, спокойни, че всичко е наред с нас и нашите вени. По-общо казано, като всяка една сфера на медицината, така и сферата на сърдечно-съдовите заболявания, на артериалните, на венозните заболявания, винаги правилният подход е адекватната и редовна профилактика, защото не е нужно да изчакаме, така, по-просто казано, ножа да опре до кокала, за да вземем адекватни мерки. За това много важна част от качеството на живот на човека е той да поема отговорност за личното си здраве, да не разчита само на лекаря, че когато нещо се наложи, той трябва да реши веднага неговия проблем. Всъщност отговорността за здравето е лична и всеки трябва да носи такава за своето, като разбира се посещава ежегодно задължителното профилактични прегледи, задължително трябва да се пускат определен тип изследвания, разбира се вредностите трябва да бъдат избягвани, като тютюнопушене, прекомерна консумация на алкохол, липсата на движение, липсата на спорт и на адекватни мерки, изобщо свързани с личното ни здраве. Да, вие току-що изброихте всъщност най-опасните навици, които допринасят за проблемите с вените. А какви са вашите съвети от другата страна? Какво да направим в начина си на живот, в ежедневието ни, така че изобщо да не се стига до какъвто и да било проблем? Възможно ли е това изобщо? За съжаление, няма как дори 100% да спазваме всяка една препоръка на лекуващия лекар, да елиминираме риска на 100% за развитие на каквото и да било заболяване. В случая по-скоро в медицината говорим за рискови фактори и за риск от това нещо да се случи или не. Тоест всеки един рисков фактор, било то тютюнопушене, алкохол и така нататък, вече споменатите от мен, те в различна степен увеличават риска за развитието на конкретно заболяване. Но това не значи, че избягвайки ги или пък прилагайки ги тези неща, задължително ще развием или ще избягаме от конкретния проблем. А какви са първите сигнали, че има проблем, на който трябва да обърнем внимание? Зависи за какво говорим. Ако говорим за сферата на венозните заболявания, с това, което аз се занимавам професионално, примерно в сферата на венозните заболявания изключително влияние оказва съвременния начин на живот. Обездвижването, което съвременният човек всъщност му се налага да преживява, свързано с офис работата, липсата на движение, като цяло високите технологии, компютрите, карат съвременния човек наистина да работи на едно място с липса на физическа активност. Това със сигурност влияе много на венозната система. Особено пък при хора, които имат и така сериозна генетична предразположеност, да. При хора с наследствена предразположеност за венозни проблеми, когато се съчетая с множеството рискови фактори, които са изложени по време на живота хората, това наистина води до така сериозни рискове за развитие на сериозен венозен проблем, най-вече на така популярните разширени вени, които в днешно време са изключително разпространен проблем. Според едно обширно проведено епидемиологично проучване преди години в България, според него чисто статистически 37% от българите страдат от разширени вени, което е един гигантски процент и подобна статистика нарежда проблема с хроничната венозна болест до социално значими заболявания, като артериалната хипертония и захарния диабет. Добре, кажете точно каква трябва да бъде профилактиката за хората с проблем, защото знаете ли, много голяма част от точно този процент, който вие споменахте, всъщност хората се притесняват, страхуват се да отидат изобщо на преглед, защото може да стигне до операция, например. Да, това е една така широко разпространена заблуда в следствие на така натрупани знания в обществото от миналото, но науката се развива. Например, през последните 20 години има един
как да кажа, минимално инвазивен подход в медицината, който изключително се разпространява през последните години във всички сфери на медицината. Според този подход, всъщност, стремежът ни е с минимална намеса и минимална травма да помагаме и да даваме максимална добавена стойност и изключително добър краен лечебен резултат при лечението на пациентите, без дълъг болничен престой, с прилагането само на местна упойка, без нужда от обща упойка, с много малка травма, без липса на белези, липса на разрези по време на самите интервенции. И това е една тенденция, която се разпространява в почти всички специалности на медицината. И този подход трябва да кара хората да са оптимисти, да не се страхуват от това да търсят навременна помощ, да извършват редовни профилактични прегледи, защото в днешни дни, примерно конкретно преди малко, говорейки за разширени вени, трябва да кажа, че хората трябва да знаят, че примерно венозите заболявания, лечението на разширени вени в днешни дни вече не означава операция и се случва като една рутинна амбулаторна интервенция, без да е нужно дори да се посещава болница. А каква е вероятността човек да има разширени вени, ако един от родителите има такъв проблем? Да, аз както вече споменах, наследствеността е фактор, който всъщност е решаващ при хроничната венозна болест и конкретно при разширените вени, тъй като там става въпрос за една слабост на съединителната тъкан, която е много важна част от строежа на самата венозна стена и на клапите, които са вътре в самите вени. И когато някой от родителите страда от подобен тип проблеми, вероятността да предаде този проблем и на някои от децата е много голям, но ако и двамата родители страдат, вероятността да предаде на някои от децата си потенциалния риск от това да развият разширени вени е на практика почти 100%. И сега, тъй като преди малко споменахте, че има пациенти, които вече са стигнали до сериозен проблем и при тях не говорим за профилактика, говорейки отново и за технологиите, какви са тенденциите за тези по-сериозни случаи? Всъщност, за да със сигурност не става въпрос за онези операции от едно време, не искам да ставам вулгарна с различни думи, какво се е правило, как се е правило и така нататък. Да, както преди малко споменах, общо взето в днешни дни тенденцията е да налагаме минимално инвазивния подход и минимално инвазивните процедури, когато говорим за лечение на подобен тип проблеми, тъй като те са изключително щадящи за пациента. Стресът за пациента е много по-малък. Общо взето няма така притесняващите пациентите, обезобразяващи белези след прилагането на такива интервенции и крайните, както хората медицински... се притесняват и от това също, особено дамите. Да. И крайните, както медицински, така и естетични резултати са несравними с това, което се прилагаше преди години. Така печално известното оперативно лечение, което плаши и до ден днешен хората, но те трябва да знаят, че в повечето случаи, в 95-97-8% от случаите, съвременните методи са много успешно приложими, дори и в напредналите ситуации и в доста напредналите стадии на заболяването. Да, много ви благодаря за този разговор. Надявам се, че хората, чувайки всички съвети, които вие дадохте, ще обърнат внимание на профилактиката и ще бъдат спокойни да дойдат на преглед при вас. И не е страшно. Да, не е страшно, няма нищо страшно. Благодаря ви много.